8:33, 6 август. Намирам се в село Белчин. По-скоро над него Цари Мали град, Свети Спас хълма. Бих искал искрено да се извиня на редовните си абонати, на хората, които искам да са членове на канала, че направих видеото за Киро Брейка. Беше груба грешка. По този начин не може да предизвикам повече млади да спортуват, да се радват на живота, да са по-близко до природата. Привлекох прекалено много пасмина, буклуци, хора с ниско интелектуално ниво, облъчени в канала си. Извинете ме. Това, което бих подарил като жест на последователите на канала ми е един залез над Белчин. На 1100 метра се намираме. Гледката е прекрасна. Пред нас е Цари Мали град. Всеки, който не го е посетил, би го посъветвал да го посети. Като старинна стойност няма кой знае какво да се види, но мястото е зареждащо. Работи от сряда до неделя, от 9 до 12 и от 1 до 6:30. Мястото е много красиво, много приятно в Белчин. Може да хапнете. Реших канала си да правя вече видеята, които искам и да не привличам паплачи и пасмина. Така че ще наблягаме на природа, ще наблягаме на хубави гледки, ще наблягаме над гонене и преследване на цели, житейско развитие, духовно развитие и така нататък. Защо съм гол? Защото реших да не изсъхвам с тениската на гърба си. Прецених, че всеки ден да бягам по 10 км на темпо са ми много. Така че днес направих 6. Насладих се, не гоних темпо. Винаги си налагам темпо малко по-бързо от това, което искам. Просто реших вече да тичам както се чувствам и на усет. Не се готвиме за олимпиада, не се готвиме за маратон. Тук може да видите, да видим по-скоро цените. По-скоро аз ще ви ги кажа. За възрастни е 10 лева, за ученици е 7 лева. Фуникуляр за възрастни 5 лева. Това е влачето, с което се качваме до тук. Охо, много е хубаво. Прекрасно е мястото. Каналът ще продължи само с хубави гледки, житейска философия, природа. Няма да се набляга на това дали камерата скача, да излизат отстрани палци. Абонирайте се, вземете този линк, вземете ония линк. Трябва да знаете, че дори и най-развитите YouTube канали, като изключиме Слави The Clashers, Деян Фрейзър не печелят повече от 500-600 долара на месец. Не си мислете, че целта ми е да придобия някаква свръхпопулярност. Много добре знам, че аудиторията ми ще е отбрана и това ще са хора мислещи, хора, които искат да живеят идеалично в мир с природата и със себе си. Не хора, които правят рейси и състезанието на плъховете. Наистина е прекрасно. Погледнете за какъв залез говориме. Погледнете. Някъде зад нас е Витоша, София, някъде натам е Самоков. Много е красиво, много е прекрасно. Приемете още веднъж искрените ми извинения за видеото с Киро Брейка и нека продължим напред. Мисия Тайланд, мисия прекрасно семейство, мисия красив, хубав живот. Всеки да преследва своите цели, своята истина и да се чувства добре в кожата си. Защото хората често забравяме да живеем. Живеем или в миналото, или в бъдещето. Забравяме, че живота е днес. Едок и тора. Днес, тук и сега. Няма значение какво сме направили в миналото, защото не мога да го променим. Може си направим изводите и да продължим напред. Бъдещето може и да го няма, защото утре може да се събудим и може и да не се събудим. Така че наслаждавайте се на живота и приемете отново искрените ми извинения за глупавото видео с Киро Брейка. Надявам се част от пъплачта и
простолюдието да изчезнат от този канал. Не гледайте. Не е за вас. Ще изтрия по-голяма част от коментарите, защото не искам канала да се пълни с помия. Не, че имам против. Не, че имам против да пишат хората каквото искат, да ме псуват. Никакъв проблем. Но просто не търся това. Утре ще направя 20-тина на баща си. Покер. Днес успях да премина дневната си цел много по-добре, отколкото очаквах. Плюс $100. Вчера малко съм разочарован, защото записах един турнир Хорс. Хора, които се занимават с покер или си имат базово понятие, знаят какво представлява турнирите Хорс. Не съм достатъчно подготвен. Турнира беше прекалено скъп за това, което аз можех да представя. $55, ненужни разходи. И така. Просто не беше предвидено. Играх го. Нямаше значение, дори да бях направил някакъв минимален резултат, не си заслужаваше. Да, какво следва тук натам? Спорт, житейска философия, хубави гледки, наслада от живота и живейте. Не превръщайте живота си от работа вкъщи, задължения. Отделяйте си по 1-2 часа, по 3 на ден, които могат да не прекарате. Не в гледане на телевизия. Сред природата, спорт, морски градини, плувания, разходки. Не всичко е свързано с огромни финанси. Просто излезте от дома си, не гледайте тъпите предания, в които аз съм се снимал в една част от тях. Излезте, подишайте чист въздух, разходете се, усмихнете се на непознат, поздравете непознат. И така, живота може да бъде много по-хубав, отколкото си мислим, когато променим мислите и настройката си. Приятна вечер и ще се видим пак. Гадната ми физиономия ще я видите пак или хубаво. Въпрос на гледна точка. Лека вечер.